Професионална гимназия Златю Бояджиев в град Брезово е създадена като самостоятелно училище през 1994 година. Нашата мисия е възпитаване и изграждане на необходимите социални умения на младите хора за общуване и правилно поведение в обществото, поддържане на високо качество и ефективност на цялостния образователен процес. Нашата визия е да изградим личности, възпитани в дух на родолюбие и патриотизъм, с модерно виждане за света и с висока степен на конкурентоспособност, така че да превърнем България в просперираща европейска държава. Училището предлага безплатен транспорт, стипендии, креативна среда, високо ниво на общообразователна и професионална подготовка, екип от преподаватели с отлична квалификация, иновативни методи на обучение, практика в реална работна среда, чуждоезиково обучение, модерна материална база, позитивен микроклимат и обновени класни стаи. практики в страни от Европейският съюз по Еразъм Плюс. Училището разполага с STEM център. STEM центърът включва зона за природни науки, изследвания и иновации и център за технологии в креативните индустрии. Зона за природни науки, изследвания и иновации цели да се използват нови методически похвати, свързани с проблемно базираното обучение, казуси, симулации за учениците от професия ресторантьор. Учебното пространство съдържа лаборатория по химия и биологии, елементи от производството на хранителни продукти, агротехнологии, анализ на почвите. Центърът за технологии в креативните индустрии цели развитието на творчески дигитални умения за учениците от професия техник на селскостопанска техника, свързани с създаването на видеосъдържание, компютърни или видеоигри и цифрови инструменти, дигитални платформи и мобилни приложения или с разработването на нови продукти и услуги в технологична среда. Включва оборудване с специфичен софтуер в съответствие с нуждите на креативните индустрии, моделиране, редактиране, монтаж, дизайн, облачно базирани технологии и други. Творчески кътове и пространства, симулационна среда, виртуална и добавена реалност. За да се грижим за емоционалното, физическото и умственото благополучие на своите ученици, училището разполага с кабинет психолог, педагогически съветник. Кабинети по всички предмети, които са обновени и оборудвани с интерактивни дисплеи, мултимедии и видеонаблюдение. Физкултурен салон с фитнес зала, открити спортни площадки, медицински кабинет. Ние от професионална гимназия Златю Бояджиев предлагаме обучение в професия техник на селскостопанска техника, специалност механизация на селското стопанство. Селското стопанство е един от приоритетите на националната ни икономика. Обучените по професия техник на селскостопанска техника могат да участват в ефикасното реализиране на тези приоритети. Използването, обновяването, развитието и поддържането на земеделската техника са важна част от селскостопанското производство и за това търсенето на нашите кадри се увеличава, заедно с повишаване на изискванията към техническото състояние на земеделските машини и безопасната им експлоатация от квалифицирани и правоспособни кадри. Разполагаме с учебно-производствени бази, разположени в и извън сградата на училището, учебна работилница по металообработване, кабинет по безопасност на движението. Притежава трактори,
прикачен инвентар. След успешно полагане на изпити, учениците от тази професия получават напълно безплатно свидетелства за придобиване на правоспособност за управление на МПС категория ТКТ и Б. Професия ресторантьор. Специалност производство и обслужване в заведенията за хранене и развлечение. Ресторантьорът е сърцето на всяко заведение. Той съчетава мениджърските умения с усет към храната, обслужването и атмосферата. Той планира, организира, контролира и вдъхновява екипа си, за да превърне всяко посещение в истинско кулинарно преживяване. За да бъдеш добър ресторантьор, ти трябват лидерски качества, отговорност, гъвкавост и любов към храната и хората. Това е професия, в която всеки ден е различен, пълен с нови предизвикателства и възможности за развитие. С диплома по професията ресторантьор можеш да работиш в хотели, ресторанти, туристически комплекси или дори да стартираш собствен бизнес. В нашето училище ще получиш знания и практически умения, които ще ти помогнат да сбъднеш мечтата си. Професия ресторантьор е не просто работа, тя е изкуство, стил и страст. Разполагаме с учебна работилница, кабинет сервиране, кабинет професионална подготовка. След успешно завършен 12 клас, учениците придобиват диплома за средно образование, свидетелство за професионална квалификация, свидетелство за управление на МПС. Професионална гимназия Златю Бояджиев работи по редица проекти и програми като Еразъм Плюс, по който сме посетили Португалия, Унгария, Кипър и Северна Македония. Проект Успех за теб, групи по занимания и интереси, национална програма България, образователни маршрути, национална програма Заедно в изкуството и спорта. Избери професия на бъдещето. Стани техник на селскостопанска техника. Избери професия с вкус към успеха. Стани ресторантьор. Ние сме България! В нашите ръце е бъдещето!